любим модул е HTML, защото в него можеш да програмираш сайт, да го декорираш, за да изглежда по-прегледан. Може по сайта да сложи бутон, с който да преминаваш към друг сайт. Учихме за SketchUp, това е програма за моделиране. Правихме къща. Първо чертахме основата, после я вдигахме нагоре и сложихме врата, направихме прозорци. Учих Minecraft с Python, даваха ми различни задачи под формата на Minecraft и се научих как да съберем числа с код. Най-любимият ми модул беше Python, в който се учих как да правя списъци и речници. Списъците могат да се използват за покупки и други, като също се учихме да правим проверки с if, else if и elif. Един от модулите, които изучавах през тази година, беше JavaScript. В него се научих да създавам променливи и въвеждам информация от клавиатура, също така и да извеждам информация. Също така се научих и за създаване на функции, които много улесняват писането на код. И това е една от основните функции на JavaScript.